дава отражение при приготвянето на ястията, при налагането на конкретни специалитети, които се утвърждават и устояват във времето. Така че, какви са обаче конкретните ястиета, е време да дам думата на шеф Петър Горанов, който ви уверявам, дами и господа, че умее не само да готви, но и да разказва история. А мога ли да попитам, когато Ханс Кристиан Андерсен посетил Вили, Да. тогава такива ястия черпили, защото той не помогна тогава? Точно така, значи това е в 40-те години на 19 век. Записва се действително, но не е отбелязано от османските хронисти, но можем да предположим, че е част от специалитетите, задължително, които да бъдат... Да, действително било тук и това го описва в пътеписите Базар на поета. Така че време е да дам думата на шеф Петър Горанов. Силни аплодисменти! Първо искам да благодаря за поканата на госпожа Кристина Кирилова, че ме покани тази година да се включа в това изложение. За мен е наистина истинска чест и удоволствие. Приготвил съм ви някои османски ястия. Така, ястието, което най-много се отличава за тази османска кухня, и аз съм го приготвил за вас, за да може вие да се докоснете. Това е ястието на младоженеца. Да, изглежда ето по този начин. Всеки ще има възможност да опита. Той си е много специфично само за османската кухня. Приготвя се от свекървата, приготвя се само за младоженеца, за булката няма. Булката на диета, за да стане роклята. Но през този османски период и през това османско време, така тъщите посрещали младоженците. Второто характерно е за всички известно турската баклава. Тя е направена по турска рецепта, с турски продукти. Приготвил съм ви също така един кекс по турски. Той се доближава до нас. Единственото, което е различното, че е сиропиран с компот от череш. Направен е изцяло от какао. Има забудени на парченцата черешки. Те придават по-ароматен и по-хубав вкус. Също така съм ви приготвил пилав по изпипана турска рецепта и закуска, която